Как прави кравичката? А вълка как казва, бабо? Ау, от глад умирам. Как прави кравичката? Не буби, дядо. Му. Бубика. Не бу. Му. Дай да го сложим и тука. И да види майка му как стои прав той. Подпри се тука. Подпри се. Така. Ками, хей ръчички, хей ги две, те ме слушат най-добре. Не дей сяда, не дей сяда. Изправи се. Така. Къде е лампата? Там горе. Че колко голям ще станеш? Колко голям ще стане, Каменчо? Каменчо, колко голям ще стане? Хайде да отидем оттатък, да се разходим, мама да види как върви момчето. Ела тук да се разходим. Баба трябва да глади. Има баба да глади. И тук Каменчо събаря каренцето, събаря часовника. Какво прави Каменчо друго? Играй се с дъската. Остави го синичък. Ще клекне. Не, той ще клекне, ама ще тръгне да се разхожда напред-назад. Ще пълзи. Да покажем на мама какво прави Каменчето. Хайде седни тук в количката си. Хайде седни в количката. Прави са. Тръгна ли? С самолета тръгна ли? И ще кара, браво! Самолета кара, Каменчо! Самолета! Самолета, дядо! Той гледа телевизия. Къде гледаш, бе? Как прави кравичката? Обаче почва и краката се да мести. Нека. Хайде. Ето лампите светнаха, Каменчо. Обаче се мести краката. Хайде. Това е също като го учихме да пълзи. Жани, удря се, не виждаш ли, че се удря в края на... Виж го как се е хванал. Ма не се видял за кормилото хвани. Чакай така да можеш да вървиш. Хвани се и тук, сега. Така. Трябва да го поддържаш, защото той веднага кляка. Няма да сядаш. Така, бабо, ще се води. Дръж го за това. Хайде. Завой. Давай. Страх го е. Давай, бабо, давай. Баба е тук, давай. Хайде. Хайде, седна. Стига толкова, стига. Искам да бъде с лице към камерата, той все отзади ви. Хайде да вървим. Сложи го е тук на стената, го облегни. Колко голям ще стане Каменчо, колко голям? Ела, де?
Ела, бе. Ехе. Каменчо. Ехе. Каменчо, ела. Ела, бабо. Ела. Дай ръка на баба, дай ръка на баба. Как прави кравичката, бабо? Как прави? Дай ръка на баба, Каменчо. Как прави кравичката? Дай ръка на баба. Как трепери, Каменчо? Как трепери? Как трепери като му е студено? Как трепериш? Айде, дай му ръка и той виж как почва да кляка. Как трепериш ти? Айде. Айде.